вода, ин и ян. Защо така? Вода, ин и ян, дойде време за тази вода. Ами просто защото дойде време мъжкия и женския принцип да се наистина могъщо да съединяват и в нас, и в около нас. И това е една такава практика, която, освен по този начин, който давам, може да се прави по много по-простички начини, така че наистина да присъства в ежедневието ни. Нали, тук идеята е да си направим слънчева и лунна вода, да ги слеем с ритуал и с молитва, нали, да изпием тази вода. Но понеже се прави на пълнолуние този ритуал, когато, нали, луната е силна, има много мощна сила, това означава, че такава вода не можем да правим, нали, всеки ден. Но все пак ви приканвам на следващото пълнолуние да си направите такава вода. Слагаме на слънце от сутринта някъде до към 12 на обяд, в стъклен съд, вода, нали, на слънчева светлина, и по този начин тя се зарежда с активната мъжка сила. Съответно, по същия начин, по възможност на пълнолуние, стъклен съд, нали, за да имаме и лунната женска вода. Правим, взимаме двата съда, с дясната ръка, която е слънчевата ръка, или мъжката ни ръка, която е даващата, взимаме единия съд, а с другата, която е лявата ръка, лунната ръка, приемащата женската енергия, нали, държим с нея съда, който е с лунната вода, и правим, просто приготвили сме си предварително един по-голям съд, изливаме двете чаши в него, наблюдаваме как двете води стават едно и казваме: обединявам себе си, мъжкото и женското начало, действието и приемането, силата и нежността, и аз съм едно цяло. И изпиваме с благодарност. Какво ни носи това? Много неща. Не знам дали всъщност това е описано някъде на 100%. Какво всъщност наистина се случва, когато изцяло се хармонизира мъжкия и женския принцип по човека, изцяло се слеят и станат едно. Нали, това е един човек, който наистина е маг, много мощен дух. И, нали, в толкова подробности едва ли е описано колко ползи може да има човек от това, но със сигурност има много ползи. Много по-лесно взимане на решения, да кажем. Най-вероятно ще забележите, след като правите практиката. Защото мъжкото начало, ако е, това са логиката и действията, женското интуицията и тази особена чувствителност, която ние имаме, когато човек съчетае в себе си и двете, той много бързо и правилно ще взима решенията. Интуитивно и в същото време смело действащо в правилната посока. Нали, по-малко вътрешни конфликти, противоречия и така нататък. И емоционална зрялост казва, че когато човек е балансиран, той нито потиска силата, нито нежността в себе си. Той просто прелива от едното в другото, в зависимост от ситуацията, нещата и хората.